майка ми утре има рожден ден и днес решихме да дойдем, за да я видим, да го отпразнуваме заедно. Значи искам да ви кажа една излагация. Майка ми... Как е, бабо? Много си хубава! Хреса. Не, по-добре. Никога не е била толкова добре. Никога не е била толкова добре, да. Ние направо, като бяхме деца, мирахме от скука. И Радостин искаше бомбонче от 200 стотинки на майка ми, обаче тя нямаше пари. И го преби. И той почна не. И той се тръскаше. Обаче после, като излязахме и... Здравейте и добре дошли в новия влог, който е влог от нашето путешествие в Враца. Майка ми утре има рожден ден и днес решихме да дойдем, за да я видим, да го отпразнуваме заедно, тъй като утре неделя ние имаме работа в София и няма да можем да дойдем до Враца. И сега сме с Радко и Ивка. Hello. И тук. И се наслаждаваме на гледката, докато мръзнем. А че си стои в колата. А нашите са много бързо се оправят и все още не са тук. Но да, това е моят роден град и е много красив. Държава с ние много често, тъй като последните години, последните 2018, откакто съм се прибрала, съм повече в София, не съм от хората, които ситват, примерно всяка събор и неделя. Погледнете тези планини скали, колко са красиви и може би с това харесвам толкова много природата, защото съм израснала толкова близо до нея, така до планината. Вижте гледката отзад, колко е красива. Наистина, много. Ангел се е ушубил. Купих му това бъвче от Декатлон. И вижте, сложил си го е, за да му е топличко. Ау! Ескимоса! Якенце от Декатлон за минус 20 градуса. Как е, мило? Как се чувстваш? Отдолу колко блузи имаш? Супер си! Когато Радостин винаги заклаща на някакви простоти. Радостин има. А имаш един цент. Аз пустих цента, ама ми го бъдна. А ти два цента, аз имам един цент. Няма да стане, трябваше да стане. Тя прави си един цент, може и да стане. И как ще стане? Ужас. Просто... Едно евро, ама няма, ти ще много се получиш. Ееееее. Може да гледаме града. Как е, бабо? Много си хубава! Здраво! Ей! Много яки! Какво е това яки? Много хубаво! Червено! Ле-ле! Как е? Как си? Любимия Ради, вижте! Само за Радко! Радко на баба Радка. Айде, гледайте какви екстри има. Това, когато ние бяхме деца, само си мечтахме за такива неща по празниците. Много се е разкрасил града, много хубаво са го направили. Супер е. Има и тортички неделя за гладните. И ледена парзалка, само си мечтахме за ледена парзалка, като бяхме деца. Тази година хата ма е много малко. Еми, финансите стигат за толкова. Не, супер е, супер е. Браво. Вижи го Радулчи как гледа градът. Хреса. Не, по-добре. Никога не е била толкова добре. Никога не е била толкова добре, да. Ние направо, като бяхме деца, мирахме от скука. Айде, какичка. Ето я и Мишинка. Къде си, Коко? Какво става? Щастлива ли си? Да? Ой, на кака сладкото. Готина шапка. Я си закуп чай, братлен. Брати Михи. Как си? Я да покажем зелените кичури. Кайло се беше разкрасила с зелен. О, беше много студено горе. Сега отиваме на празничен обяд. Ресторант. Който е до скалите. Това е също много любимо мое място.
изглежда много красиво. В момента е сиво и не изглежда чак толкова красиво, но по принцип е много красиво. Да. Тук носиме подаръци, всякакви неща за майка ми. Надяваме се да бъде щастлива. Тук майка ми с подаръка. Има и още подаръци. А, от това нещо е потекло. А това е за Войчо и Дети. За Миши няма още. Като дойдат празниците. Любимото нещо в този ресторант са пърленки. Имаме няколко вида. Търнаклика, пърленка, с чесънче, кашкавалче, сиренце. Значи искам да ви кажа една излагация. Майка ми... Майка ми си мисли, че е на 49. И си е купила. Купила си е. Купила си е майка ми свещички. 49 години. Число 49. Но тя е всъщност на 48 става. Тя е на 47. Но сега няма да ги духа. Я смятайте на калкулатор. Когато да ми дизате по-стар. Явно искат да стая на 50 скоро, не знам. Я да видя, мамо. Какво е това? Я, чакай да видим. Дай да видим. Покажи ми. Покажи. Ще я направим на усмица. 49 няма как. 94 е това. Какво стана, мамо? Ако викаш, ще ви намери една свещичка. Ако не намериш, как греш толкова? Сега чакаме. Майка на оборот. Е, какво само на 48 стаж? Да, това е добра новина. Спасихме положението. Майка ми ще става все още на 48. Да. Браво, мамо. И виж каква хубава свещичка. Благодаря. Няма да е 49. Слава Бога. Мамо. Happy birthday to you. Честит рожден на теб. Честит рожден на теб. Честит рожден, скъпа мамо. Честит рожден на теб. Пожелай си нещо. Да, айде. Сега няма да четирсам съм да говорим, ама. Ето ги скаличките, отново сега се тръгваме и вижте гледката. Много ми е любима. Много харесвам да рисувам тези скали. Имам една картина вкъщи, която е точно ето от тази част на скалите. Но, за жалост, Ангел ми каза, че тази картина е най-недобрата ми картина, най-неуспешната и че не се справям добре с пейзажите. Не знам, ще ви я покажа някой път, да ми кажете какво мислите. Сега сме в квартал Младост във Враца, да отидем до новото ми жена му апартамента за нещо. И ето, Радостин показва, това беше брезата, която растеше до прозореца ни, който беше ето този прозорец. Ето това беше нашият апартамент преди, когато живеехме, но после нашите го продадоха и... си събирахме от брезата такива гасенички, както казва Радостин. Тук не съм идвала от години. Ето на това игрище съм си спомням, че играех един път и едно момче ме беше ядосва и му хвърлих пясък в очите. Ама аз му викам, ти откъде спомнеш, на колко си бил и той, бях на 2-3. Да, и аз си спомням, че си играхме в това игрище. Магазинче е долу, нали? Да, е там долу имаше едно магазинче. И купи бомбони. И Радостин искаше бомбонче от 2 стотинки на майка ми, обаче тя нямаше пари. И го преби. И той почна не. По земята. И той се тръскаше. Обаче после, като излязохме и... Яде бой. Сега съм бил на две, но го помня. Да, си спомням, Радостин много искаше бомбонче от 2 стотинки, а пък майка ми наистина
буквално си беше преброила парите за хляба, стотинките. И Рустин почна да се тръжка, ама много лошо. Почна да се тръжка. И мама я хвана срам и накрая Рустин изяде боя. Ама стабилен бой изяде. Мише, оцеляваш ли, Лело? Тя не вижда. Напусна към Рустин, как си влезе? Един бълъка с сила. Как са на пута тука? Де, че е прави? Да се източва мелко с сила. Да, буквално живеехме в ей такъв апартамент, една голяма тераса. И имахме една стая обща, където спяхме 4 човека, ама ние бяхме деца. Ние бяхме деца и имахме една кухня. Да, е така, същото, по същия начин ни беше коридора. Абсолютно. Това ни беше банята. И толкова голяма ни беше кухнята. Абсолютно същото. Смятайте. 4 човека. Пребеше. Кой го носят? Майко мила! Кой го носят? Като гиричка си како? Батко ти тренира с теб. Пак сме в друг асансьор, но този път ни е по-широко. Оставихме другите унучета на баба нучета да се возят отделно. Взела съм на баба ми самостоятелни работи по математика, защото получи инсулт и започна да забравя, пък тя работеше на магазини, постоянно смяташе. И сега трябва да се упражнява. Най-смешното е, че Михайло е трети клас и ще се наложи да й помага с задачите. Прибрахме се вкъщи и честно да ви кажа, съм много уморена. Нямам търпение да се оправя и да си легна. Защото наистина, колкото и да е пътя си уморява, особено когато си бременен, кръста ме боли. Това е един такъв проблем, който имах и преди да съм бременна. Доста често ме болеше кръста. И това идва от слабата ми структура. Не съм си развила мускулите на гърба. И защо на корема и така нататък, за да има какво да държи. А пък, може би ставите и костите ми са по... Не знам, просто съм много висока и слаба. И това сега играе лоша шега на мен. Ще ви покажа как изглеждам, за да видите всъщност положението. Това съм аз с моят корем, който е вече доста големичък. Беби е тук. Ето. Чехлите ми са много яки. Много си ги харесвам. Супер селски са, но са ми много удобни. Ето. Мисля, че симпатично коремче. Все още. И... Да. Така изглеждам в момента. Качила съм няколко килца, както може би виждате, но... Такъв е живота. Гледам много да не се фокусирам на тези неща. О, всичко е лудница вкъщи. Ще трябва да се оправя, да се чисти, но в момента нямам сили. Беше много хубаво. Реално отидохме във Враца заради майка ми, както вече ви казах, тъй като тя утре има рожден ден и става само на 48, не на 49. Както се беше объркала. Това е скандално, да се объркаш, че си по-възрастен, не знам. Жената е преуморена, много работи. Да, какво друго? Може да ми напишете какво искате да бъде следващото видео. Защото ми се иска да правя видеа, които на вас са ви интересни и ви харесват. И защото да мога да помогна по някакъв начин тези от вас. Ако искате да направя видео с Ангел, което ви разкаже малко повече за нашата история, как се събрахме, от кога се познаваме, защо решихме да се оженим и така нататък. Ще се радвам да напишете в коментарите отдолу, че искате видео с него, не само с мен, в което ви разказвам нашата история, тъй като Ангел е човек, който обича да бъде зад кулисите, той не харесва да се вижда, да се показва, да говори, ама всъщност винаги има какво да каже. Тези от вас, които ме следят тук и го познават, знаят, че винаги има какво да каже, винаги е много мъдро
Да, да, просто ми се иска той да участва в това видео. Mm-hmm. Може да напишете в коментар, ако искате той да се включи. И да, тук изпих една напитчица. Сега си сипах водичка, ще изпия и нея. Ще се измия, ще се оправя и там в леглото. Ще се видим в следващото видео.